Кажи си интрото. Няма да си казвам интрото. Не, така да прави. Давай. Ама обърни си към камерата. Вау. Еми да. По-лошо ли от... Хаштаг спонсор. Хаштаг дъвки шок. Хаштаг гори ми езика. Кой на още малко и да мине. Аз имам бирни фастати. Може ли? Бирни фаста. Вземи си. Как си? Как да е? Докато ми гори, обаче това беше жестоко. Това е да си гори. Се спира. Хаштаг дъвки шок. Спира видео. Не. Дъвки шоу.